да не се изпреварва. Важни основни неща, които трябва да се спазват по целия път. Дистанцията минимум по 5, от 5 нагоре, 5 до 10 метра поне. Добре, нека си да поискаме. Спрямо нас самите, спрямо другите, които са до нас и спрямо всички участници в движението на пътя, които също зависят от нашата безопасност и от нашата отговорност. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Господи Исусе Христе, ти, който каза, аз съм пътят, истината и живота, мога ли да измениш този път заедно с нас, за да стигнем до енорията в Биозем, където ще участваме в този фестивал, за да се усили нашата вяра. В Тебе, Ти, който си истинската любов и милосърдие, Ти, който живееш и царуваш през вековете на вековете. Амин. Благословението на Всемогъщия Бог, Отец и Син и Свети Дух да слезе и винаги да прибъдва над нас. Амин. Тръгва се справя в вода. Така, имаме един рождение. Най-високо е това. Аз разбирам. Spiegato che cosa sarebbe.